Ik ben niet erop mag klimmen, schatjes. Правейки този запис, макар че се намерих в досадното състояние и така пуснаха на бързо флекс и почнаха да развалят записа. Започнах да мисля да не да ми вземат прикрата запис. Защото втори флекс се пусна. Браво. Сякаш има такъв хор на флексове днес. Състезание социалистическо по шумопроизводство. Както и да е. Да се видим дали се получи нещо. Дошъл съм тук с една доста интересна цел. Искам просто да разговарям с умиращите от скука образователни властващи и образователни управници. Огромен щат има това регионално управление и съвсем така, как да кажа, задълженията им са така, чисто формални. Много хора, включително и аз, се питаме, трети флекс включиха тук. Браво, да. Много хора се питаме дали изобщо необходимо ли е да съществуват такива ведомства, които обременяват бюджета за образованието на неимоверно много. Но аз съм дошъл да разговарям с тях, защото в момента те все пак имат доста голяма власт. Те са имат господство, да ще се наложи да спрят. Записа заради тези шумове. Извинявам се на приятелите от Фейсбук. Пуснаха тук цял хор флексове и не мога да продължа. Много съжалявам. Какво е станало, след това ще пиша в блога си. Изключи го това нещо. Обаче камерата не съм изключил. А да видим до кога ще продължат тия нахалници. Те си работят всъщност хората. Те за мен в случая ми играят така роля да ми пречат на работата. Ние в България за какво би мога да правим, освен взаимно да си пречим на работите. Правим го инстинктивно даже, без знателно. Какъв е живота у нас? Правим го по, това е по обичая, по традиция. Та, ще опитам да вляза горе и да разговарям. И ми се иска пред камерата да разговарям с госпожа началничката, ако е тук изобщо. А също така може би с някои от нейните подчинения. Наричам се инспекторката по философия. Искам да им задам няколко въпроса.
Много ми е интересно как ще реагират. Сега за жалост днеска се опитах да доведа приколци на приятели. Обаче всички са, както обикновено става, много заети. Всички са на работа и прочее, няма как да следва. Какви са тук ремонти тук? А, те правят тая улица там, да. Ясно, това обяснява местата. Здраве, да. Нека да ремонтират, да харчат европейски пари. Сега им е паднало, нали, нека да го усвояват и ги преливат тия пари в своите фирми. Сега, дето се казва, е жътва. Жътва едно време, предизборно, трябва да се работи, за да печелят избори, да се краде колкото може повече за нататък. Цялата работа са парите. Така, гарантия ще му вече на се наложи да се крадат. Чето и тук. Аз възнамерявам тук съвсем скоро да започна своя протест на свобода в образованието. Обаче, това съм го правил преди, сега установката е друга. Как дойде до скоро.